Здравейте, на 30 март започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание ще говорим отново за общинската сесия с гледната точка на друга политическа сила, с представители на друга политическа сила. Това е групата на Демократична България. В Общинския съвет Димитър Чорбаджиев ще ни гостува в първата част на предаването, а във втората част на предаването очакваме Любомир Любенов, който ще ни разкаже за предстоящи две международни математически състезания с участие на Стара Загора в организацията, така че останете с нас. Предаването продължава до 10. Добър ден, господин Чорбаджиев. Добър ден, на вас, на вашите Очакваме зрители. Сесията утре, доста дълга сесия, над 80 вече ли станаха точките, над 85. Да бъда точно, 86 ще са точките утре в дневния ред. Колкото повече точки има, толкова по-добре, значи Общинския съвет работи и има какви решения да взима. Затова, че е по-добре да има повече точки, а да не са... А ще успеете ли да ги приключите за един ден? Би трябвало. Значи трябва да се приключат, няма как да правим заседание. Колко допълнително са внесени точки? 4 допълнителни или 5 са. Да започнем от там. Допълнителна точка, първата, която е така по-силно ми направена ми впечатление, е за предоставяне на обзаведените, ремонтираната сграда на метрологията с 69 апартамента при необходимост за настаняване на бежанци от войната. Трябва, нали, да предоставя Общинския съвет тази възможност, нали, да бъдат настанявани там и да отпусне една сума, която е за до обзавеждане на самите жилища, около 70 000 лева, за да могат да се дообзаведат. Тези дни искам да благодаря на дарителите, които направиха голямо дарение за тези апартаменти с техника и сега с средства от общината да се дооборудват и да сме готови евентуално да посрещнем тези нужди. За какво ще бъдат предназначени тези 70 000? Няма конкретно в самото решение, няма конкретно, но това, което остава като необходимо, съответно мебели, каквото е необходимо допълнително, да може, нали, да се обзаведат. 1000 лева на жилище долу горе. Не е ясно дали за абсолютно всички е необходимо, тъй като от друго общинско помещение ще се пренесат част от мебелите от станцията на Старозагорските бани. Сега това дарението, което е направено, ще се гледа вече конкретно какво остава и да се дооборудват, наистина да могат да бъдат годни за използване и да могат да се настанят при необходимост бежанци. Има ли съгласие от страна на всички общински съветници? Ами предполагам, че... По комисии как мина? Тя влезе като извънредна точка по комисии, не е гледана. Но на председателски съвет никой от групите не изказа становище да не бъде подкрепена тази точка, затова че мисля, че няма да има проблеми. И това е редно да се направи, да се помогне в този труден момент, нали, на нуждаещи се от набягащи от войната. Да. Има още една точка, свързана с подобни облекчения на набягащи от войната. Това е свързано с градския транспорт. Там вече е точката във вида, в който е внесена за издаване на карти за безплатно пътуване с обществения транспорт. Тя е допълнително внесена, нали? Да, допълнителна точка, да. Беше ни представена, нали, на председателски съвет. Там става дума за всички, които са регистрирани. Тук не става дума само за конкретния случай, а става дума за всички регистрирани хора, които са по един или по друг начин, така да го кажем, имигранти в Стара Загора, защото така е записано, докато в друга точка е записано точно за кои. Тук е за всички, които са регистрирани с такъв статут, могат, нали, да им се издаде кратковременно, нали, да използват, докато естествено се устроят. Доколкото разбрах, регистрирани, какво означава? Регистрирани като бежанци или като регистрирани бежанци, като... с временна закрила? С временна закрила, под която и да е форма. Да, няма упоменати граждани, няма упоменати граждани на определена държава, всички, които са регистрирани. Няма изричното изискване да са само като бежанци регистрирани, защото няма изрично изискване, просто трябва да се регистрирани под каквато и форма. Добре. Дали за закрила, дали за беженеца, дали другите форми, които са, дали са с... каквито възможности има като регистрация, въпросът е да има направена регистрация. Нали? Да могат да пътуват безплатно, като показват такава карта. Ще им се издаде карта от автобусни и тролейбусни превози, с която те да пътуват. Докато, естествено, като всеки един, който е дошъл на територията на община Стара Загора, докато се устрои всички документи, докато се оправи необходим транспорт, а като няма транспорт, няма как, нали, да се придвижат. Не всичко става, нали, пеш в община Стара Загора. Затова, че смятам, че няма да е някакъв огромен разход за тролейбусни и автобусни превози. И наистина пак трябва да се помага и тези хора да се устроят. Колкото по-бързо се устроят, да се започнат един нормален начин на живота в Стара Загора, толкова по-добре и за нас като жители на община Стара Загора, и за самите
хора, които имат нужда от помощ, правим всичко възможно да им се помогне. Кои са двете другите допълнителни точки? Другите са за еднократно подпомагане на нуждаещи се в по сумите, които отделяме всяка година за подпомагане, нали, на края нуждаещи с решение на Комисията по социално подпомагане. Има две такива допълнителни точки. Добре. Какво е отношението на вашата група към този план за интегрирано развитие на община Стара Загора? Това е първият документ, който е изработен наистина от специалисти, който е много добър документ. Надявам се, дългосрочен, защото в България сме свикнали и дори в община Стара Загора краткосрочно да решаваме проблеми. Тук така са начертани дългосрочно проблемите в период на 7 години. Ако наистина този план се спазва и се изпълнява, и ако го изпълним на 100%, община Стара Загора ще изглежда по съвсем различен начин. Не съм много оптимист, че ще се изпълни на 100%, но колкото и да се изпълни от него, ще е добре, за това, че ние ще го подкрепим. Изработен е добре, това, което доста обемен е. Хубаво е всеки, нали, ако има възможност да се запознае, това около 300 страници, но добре е изработен от професионалисти, е направен. Така чух колежка, че каза, че от служителите на община Стара Загора, нали, от администрацията, не от администрацията, от специалисти. Не от администрацията, да, разбрахме, да. Не от специалисти е изработен. Всички проекти, които и като инфраструктурни са залегнали в него, тези дори, които са не залегнали в общия устройствен план също, надявам се наистина 2027 година да много... Какво може да попречи на този план? Основното, което може да попречи, е липсата на финансиране. Да. Това е основното, което може да попречи на този план и също време, нали, предполагам, че администрация също ще следва плана. Това, че... Какъв... облик дава на града този план? Ами в него са залегнало цялостното развитие, нали, на община Стара Загора. Всички проекти, които са за привличане на инвестиции, за създаване на много електронни услуги, за почти цялостната дигитализация на общината, връзката, примерно, от инфраструктурните проекти, връзката с автомагистрала Тракия. Всичко, което индустриални зони... Идеалният вариант. Да, идеалният вариант е това, да. Затова се надявам, нали, да бъде изпълнен този план и наистина ще бъдам... За каква сума става дума? Сумите са огромни, нали, като средства. Средства се очакват, нали, да дойдат от националния бюджет. Защото няколко милиона е съфинансирането, предполагам. Да, да. Мисля, че 2% е съфинансирането от цялата сума. Доста голяма сумата, надяваме се, нали, по плана за възстановяване и плана за справедлив преход, националния бюджет, просто да бъдат осигурени средства, не са на община Стара Загора да имат друг облик вече. Предполагам, ако се изпълни този план, наистина ще има друг. То е независимо кой ще бъде на власт следващите години, независимо от резултатите на местните избори до година. Така ли? Това е правилното. Правилната стратегия е да имаме един дългосрочен план във всяко едно нещо, което правим, да се следват. Не един я започне едно, другия друго и в крайна сметка не се получава. Независимо кой ще бъде кмет година. До година, ако има друго управление, нали, на общината, да трябва да следва също този план и ако може да го надгражда... Ама това е въпрос на добра воля или е заложено така, че... Така е заложено в Закона за регионалното развитие, че ние трябва да имаме такъв план и хубаво този план, нали, да се спазва и да се следва той, нали, да не се започва наново някой нещо да мисли, вече когато има изработен готов документ, когато се подготвят проектите на време, защото някой път един мандат не стига за да се подготвят проектите, за да се изпълнят. Дали, просто да се следва да има начертано какво трябва, какъв облик трябва да има община Стара Загора след примерно 7 години. Откъде ще се започне изпълнението според вас? Въпросът е откъде ще започне първо да идва финансирането, защото за момента нито от националния бюджет могат да бъдат изпълнени. Говорим за по-мащабните неща и в момента още плана за възстановяване не е разписан. Надявам се вече до 15 април вече да имаме план за възстановяване, да знаем, нали, какво можем да заложим в него и за община Стара Загора. Какви пари ще дойдат от там. Добре, минаваме на другата гореща точка, така да кажем. Въпросният правилник за предприятието Гробищни паркове. Тук вашите колеги изразиха неудовлетворение от този внесен правилник. И от БСП, и от ГЕРБ казаха, че буквално цитирам, не става. Не, много е... Обхвата му е малък. Доколкото разбрах, правилника ще бъде оттеглен. Нали? Точката ще бъде оттеглена и да се гледа на следваща сесия, да могат да се направят всички предложения. Това, което на нас направи впечатление в този правилник,
че се разминава с решението, което взе Общински съвет на предната сесия за дейността на това общинско предприятие. Защото в това, което взехме като решение, той трябваше да извършва и обредни дейности. Нали, самото предприятие, такова е решението, което взе Общински съвет. А в този правилник ги нямаше. Така да го кажем, той трябваше да общинско предприятие трябваше да извършва погребения, социалните погребения трябваше да ги извършва то. В този правилник ги нямаше, но така или иначе дебата спря до някъде в комисии. Този правилник изглежда като да регулира само поддържането на гробищни паркове. И другото, което ни направи впечатление, че ставаше дума само за гробищни паркове на град Стара Загора. В решението, което сме взели на предната сесия, за община Стара Загора. Това са две доста различни неща и доста по-различен обем неща. В смисъл такъв, община Стара Загора е с 51 населени места. Всяко общи. Си има такъв парк. Да, и трябва да се поддържат всички, не само на А защо тези груби пропуски? Това са груби пропуски. Това имаше някакви обяснения от страна на администрацията, че първоначално нали, не може нали, да започне с 50 или 60 или са там колко са всички гробищни паркове, да започне ли от града и след това поетапно, но аз имам лично притеснение за тези поетапни неща, затова нали, нашето мнение беше, че трябва да се влезат всички в обхвата на това общинско предприятие и да могат нали, всички да се поддържат. Сега вече за численост, другото, нали, което нас не притеснява е да извършват тези обредни дейности. Погребенията, защото социалните погребения, това е вменено на общината по закон и тя е задължена да ги извършва. След премахване на търговското... Има един опит да се прехвърли този ангажимент на частните... Възможно агенции. Е да бъде прехвърлено. Въпросът е как това, което получихме като отговор, лично нали, нашата група не ни удовлетворява, тъй като щяло да се разпределят по-равно между всичките агенции. Това е нещо, което е невъзможно. Или да се проведе процедура, ама те били много малко. Всякакви такива неща. Аз смятам, че трябва да се вмени на това дружество, както е и решението на Общински съвет, да се ги извършва то. Добре. На първо време очаквате да изтеглят точката? Доколкото знам, вече е изтеглена. Изтеглена, добре. Защото да, минаваме на точката за заплатите на кметовете, която също предизвиква нееднозначни мнения. Тук нещата, виждате какви са сумите, смятам, че дори за кметовете на големите села 1250 са обидни тези суми. Все пак кмета на едно населено място с 1000 и повече души. До сега колко бяха? Извинете. Мисля, че с 20% ги вдигат. Не са нещо чувствително да ги повишават, нали? Смятам, че са безкрайно недостатъчни. Безкрайно недостатъчни са ангажиментите на... А внесал ли някои предложения за друг процент увеличение? Не можем ние да внесем нали, като съветници, тъй като ние не разходваме бюджета на Община Стара Загора. Макар и да го приемем, ние не правим разчет. И все пак Община Стара Загора си има ръководство и управление, което взима тези решения. Това предложение идва от тях и ние ще го подкрепим. Дори в по-голям размер да беше, пак щяхме да го подкрепим, защото кмета на едно село, той в момента да, е всичко. Че неговата работа е 24/7, той е постоянно ангажиран. Това е ясно, въпросът, как да направите така, че да повлияете на това решение? Това с заплащането не е само проблеми за кметовете на населените места, също е за кметските наместници. Аз във вашето студио съм казвал и друг път, не можем да изискваме качествена административна услуга без да заплащам. Къде е проблемът? Вече трябва да каже ръководството на общината, защо се получава този проблем с ниското заплащане и да намерят решение. Смятам, че решение има. Въпрос вече това е на ръководството на общината, на администрацията и в частност на господин кмета. Добре, да минем към една точка, която не сме коментирали до сега. Разходване на средства натрупани или следващи за внасене по реда на член 60 и 64 от Закона за управление на отпадъците. По сметката за чужди средства на РИОСВ Стара Загора? Значи това са средства, които ние Община Стара Загора внася по сметките на РИОСВ за отчисления за тези неща и след това има право да ги използва. Ние даваме това разрешение, нали? Община Стара Загора да ги използват. Какви сме средства? Колко са? Мисля, че са около 2 милиона лева, да може да ги използва пак за същите дейности. По момента там, който малко не казвам, че не предсняваме, трябва да се обърне внимание, че тази програма е насочена за това, че трябва да намаляме обема на отпадъците, които отделя Община Стара Загора.
и трябва наистина да се работи. А за... вие, извиняйте, нека пак още веднъж да кажем, откъде са тези 2 милиона? Общината ги... Значи общината ги превежда, на РИОСВ и след това може да се ги вземе обратно, за да ги използва. Да. А защо ги превежда? Така е по закон, за да може, нали, да има дейности по намалението на... А какви са тия дейности всъщност? Еми, различни дейности има. Значи сепарирането, едното компостиране, всякакви други дейности, които може, нали, да... Тоест, вие искате може... сега да си вземете тези 2 милиона? Има право, нали, по закон е така. Да, okay. Има право, нали, да ги ползва общината, пак за същите дейности да се ги възстанови. Да, добре. Защото е изпълнила част от такова, защото, нали, в община Стара Загора има сепариране на отпадъци, нали, извършва се такава дейност. Това, че може да имам право и ще дадем разрешение, нали, да може да ги ползва все пак. Къде има сепариране на отпадъци? Значи в община Стара Загора, след като се съберат отпадъците, има сепарираща инсталация, за която община Стара Загора заплаща на частно дружество, която сепарира част от отпадъците. И каква другата... част? Ами различен е процентът там, в зависимост, нали, от какъв район са, какъв... Мисля, че трябва по договор да са до 40%, но не съм, нали, точен в цифрите, не съм специалист в тази област, нали, но трябва да се сепарират тези отпадъци. Те се сепарират, нали, така е, и по заплаща общината за тази дейност. След това останалата част се извозва на сметището. Да, на сметището в Ракитница. Един документ, който всяка година приемате и малко формално минава това, отчета за дейността в изпълнение на общински програми по околна среда. Ами то не е само по околна среда, по всичките програми, които се изпълняват, все пак трябва да има отчети, какво се върши, какво се прави. Това е хубаво нещо, да има документи, да се записва, да се знае. И какво се е свършено през тази година, разбрахте ли? Това, което е записано в самия документ, наистина това е, което са свършили, нали? Сега въпросът е дали е достатъчно или не е достатъчно, всеки може да прецени. Ще го гласувате ли? Ще го гласуваме, да. Ще го приемем. Все пак това е отчет, който е хубаво да се дава, добре е, нали, че се дава пред общинския съвет, да видят и обществеността какво е свършило, нали? Всеки може да се запознае с този документ, той е публичен. За това, че и да се следи наистина това, което е записано, дали е извършено, защото общински съветници нямат така всеобхватност да виждат абсолютно всичко, дали е свършено, или да имат компетенции да ги проверяват. Добре, да кажем как ще гласувате за освобождаване управителя на това общинско дружество, което се нарича автосервис на здравни заведения. Така или иначе управителя е депозирал своята молба за освобождаване, за прекратяването на договора за управление, т.е. с договор за управление. Дали не е заради ниските заплати, ами, да може, е депозиран? Може и този, защото в рамките на около месец това е втори управител, който се подава заявлението за прекратяването на договора за управление. Това е нещо, което ни притеснява. Там има наредби, в които те са ограничени. Пак влизаме в същата хипотеза с заплащането. Като при кметовете. Да, там са ограничени от неговата възнаграждение, не може да бъде по-високо от възнаграждението на заместник кмета, което в едно търговско дружество вече тази сума е малка. Дали, за да не говорим за голямото ни търговско дружество, че там се управляват 360 човека с заплати, които са в момента на заместник кмета и са под стойност, нали, от 2000 лева, които сметам, че... Колко е заплатата на заместник кмета? Но там някъде, мисля, че... Около, знам, че основната на кмета е 2300 лева, значи тяхната е процент, мисля, че 90% беше. Няма около 2000 лева, нали, смятам, ще че... Ще го освободите, очевидно. Ами, ще го освободите за освобождаване. Така ли, иначе, да, в неговия договор... Има 3-месечно предизвестие. Предизвестие. Да. Така ли, иначе, това решение да не го приеме, което най-вероятно ще се случи. Въпрос защо... е, имате ли кандидат за тази позиция? За, нямаме, затова и ние сме изненадани. Той самият управител иска в много кратки срокове да бъде, нали, освободен, което ние нямаме подготовката, нали, за да трябва да назначим друг с това решение, както се вижда в решението, и най-вероятно няма да го подкрепим всички, за да може той да си изпълни частта от него, от договора, да си такова предизвестие. С това решение щяхме да го освободим веднага, но нямаме подготовка в момента да предложим друг управител, защото, както казахме, с това възнаграждение, пак дори временно изпълняваш, ни е трудно да намерим, щом не сме предложили до сега. Значи има затруднение, трябва сериозно да се мисли по този въпрос. И като цяло с състоянието на общинските дружества, как се управляват, ние изискаме тези хора, нали, да управляват, да изкарат дружествата на печалба и така нататък, в крайна сметка няма с какво да ги мотивираме. Кажете ни сега малко по-подробно, тъй като сте участник в тази временна комисия за проверка на временните съоръжения на територията на града. Малко повече подробности. Ние научихме, бяхме поканили архитект Паскалев тук, да ни разкаже за работата на комисията, но и
Но и вашата така позиция е интересна. Ами, първо, самата комисия наистина много съвестно свърши работа. Нали, архитект Паскалев с компетенциите, които има, с комисията бяхме 7 души. И двама юристи, архитект, нали, имаше представители на всички групи, нали, почти всички групи от състава на Общинския съвет и свърши един доста голям обем от работа и се виждат и самите изводи, които е направила комисията. Като казвам, основният, който достигнахме е, че това многогодишно, което е и противозаконно, удължаване на анексите на тези преместваеми обекти, трябва да спре. И 2022 година, така беше, събяхме, нали, когато го удължихме до 2022, да, така бяха проведени. Заради пандемията беше предното. Заради пандемията нямат подготовка администрацията. Имахме уверението и на администрацията, и на кмета, че 2022 декември месец ще бъдат готови за провеждане на тръжни процедури, за отдаване на тези площи под наем, нали, на съответните. И се надявам наистина администрацията да го спази. Това е препоръката на комисията. Има необходимост, тъй като от това дългогодишно удължаване някои обекти от статута си на временно преместваеми вече не са временно преместваеми. Това е едното, от което установихме. Нямат част от самите обекти документация. Не, че нямат, а не ни беше представена документация за поставянето, скици, схеми, които според нас трябва да бъдат изготвени и да минат пред ЕСУД, нали, да се съгласуване, да е ясно къде се поставя. Това нещо ще се случи, когато се провеждат процедурите, защото вече ще се провери актуалната ситуация, или към дадения момент. Може ли там да има такъв преместваем обект, каква площ може да заема, какъв вид може да има, и тогава да се обяви, нали, същевременно процедурата. Предложението на комисията срока да е максимално дългия за отдаване под нас, да може който го спечели, нали, да направи инвестиции и наистина тези временно преместваеми обекти да изглеждат в един много добър вид. Защото сега в момента и самите наематели, те също имат една несигурност, удължават им се с 3 години, с 2 години в различния случай и те също не могат да предприемат инвестиции. Защото... Колко години да. Трябва да е срока според вас? Според максималния, до 10 години. Нали, когато се отдаде, да може, нали, да се отдаде за срок 10 години, да се направи инвестиция, да се направят красиви временни преместваеми обекти, които да имат еднаква визия, и наистина да изглеждат добре и същевременно тези, които са направили пък инвестицията, наистина да могат да печелят и да работят спокойно и те да се чувстват спокойни. Това за това, което правят. Кога? Ами договорите изчат декември месец 2022 година. След това вече трябва да започнат процедури по съставянето, нали, на търгове, на които да участват, нали, кандидатите, да видим който спечели, да могат да започнат да работят, да имат някаква сигурност и те. Защото в момента и те не се чувстват сигурни. Не знам доколко им помагаме с това постоянно удължаване на договорите. Аз смятам, че не им помагаме по този начин, защото в бизнес всеки иска да се направи един дългосрочен план. Другия момент, който го има в доклада на самата комисия, че има обекти, които се намират в паркове. За тези обекти по закон и по наредбата на Община Стара Загора за временно преместваемите обекти се изисква решение на Общинския съвет, които за тези обекти няма. И е хубаво наистина в парковете за всички този... Колко такива обекти са? 4 са или 5 са, мисля сега, да не се отклон. За кои паркове става дума? Новия парк, сигурно? Не, в новия парк не. В новия парк няма такъв обект. В парка до... Така, кучешката, как се казва, само че ми... Зеления клин. Зеления клин, просто ми излезе като... На зеления клин имаше едно заведение. До на Баня Перка в парка също имаше едно заведение. Сега на изус има някои, които попадат, нали, 4 леса, 5 леса. За тях се изисква, нали, решение на Общинския съвет да има такива помещения. А те нямат? Не. Какво? Те, просто, те са от много години. Това се е случвало... Да, но все пак, нали, говорим да се приведат във ред. Да се приведе всичко във ред. 2022 изсичат на всички договорите. И оттам нататък трябва администрацията, нали, същевременно, да, защото това не е ангажимент, да предприеме, нали, внасянето, ако смята, че трябва да има такива временно преместваеми. Това решение на администрацията ли ще или на Общинския съвет? Те имат специалисти. Да. Значи ние ще вземем крайното решение, но те имат специалисти, нали, които могат да кажат каква площ може да вземе там или трябва да е позициониране. Там трябват наистина специалисти, нали, които да кажат може или не може. Нали, ние нямаме и цялата информация като съветници. Нали, какви са възможности, каква е инфраструктурата за захранване. Нали. Това са неща, които трябва, нали, администрацията да предложи и вече съответно да прецени дали добре, нали, да са там.
Но това трябва просто да се проведат всички в вида, в който трябва да са и да има решение, да е всичко, нали, законно, са в крайна сметка. А трябва ли да продължи работата на комисията с преглед на ситуацията в общината, защото това е само рамките на града, този доклад? Значи рамките на цялата тази дейност са зададени. В смисъл, че наредбата за временно преместваемите обекти, която е на територията на община Стара Загора, е много така подробно дава какво да се прави, макар да не е съвършена според мен, дава възможност какво да се прави. И от тази временна комисия там имам препоръки. Всеки един временно преместваем обект трябва да има стикер, който е разрешен за поставяне. Дали било то на частна територия, дали било то на общинска територия, той трябва да има, що е временно преместваен обект, трябва да има стикер, трябва да има разрешение. Чрез този стикер е това, което аз многократно обяснявам в община Стара Загора, трябва да има регистър. Всеки един обект трябва да е регистър, аз не приемам за регистър. А такъв регистър няма? То има регистър, който така не можем да се стикуваме с общината. Един PDF-ски файл, който според мен това не е електронен регистър. Това е регистър, който наистина да отговаря на закона и на наредба, че трябва да го има. И той е регистър само за разрешенията, които са издадени от 2021 година. А трябва да се направи цялостен регистър за всички временно преместваеми обекти. Аз питах друго. Това така, коректно е това, което казвате, обаче. На територията на общината, защо само се защо тези обекти са на територията на града? Значи тези са на територията, това не бяха и подадени като обекти, които са на общинска територия. Временно преместваем обекти на общинска територия. Ама общината е по-широко понятие от града. Наистина в не бяха подадени други. Има още 51 села там. Предполагам, че има поне 50 преместваеми обекти. Възможно е и това трябва да следи администрацията за тях, но те не бяха подадени. Но вие не сте ги проверявали? Не сме ги проверяли, не. Значи това, което ни бяха подадени, тези, които им стичат договорите, тези 40, към 50 обекта са още, и това, което, нали, ние видяхме, като обикаляхме, защото те са пръснати в целия град, нямаше обект от тези 44, които комисията на нея отшла да посети лично. Дали сме препоръки за някои обекти, нали, че препоръки казвам, че трябва общината да прецени, нали, администрация да прецени, ние сме дали препоръки, че не са целесообразно да изобщо да има там такива обекти. Вече може да се види какъв е местотата на есена, трябва да бъдат примахнати, защото има, нали, обекти, които не са... Гледахте ли ситуацията с павилионите на Лавка? Значи павилионите на Лавка, информацията съм изискал още 2020 година. От общината цялата информация имам. Сключените договори, значи найма за тези обекти е заплатен, мисля, че до април месец. Сега, нали, по памет казвам, тази година трябва е заплатено до тогава. До сега е заплатен найема, нали, по различни начини, нали, с дарянето на детската градина, с ремонта на детската градина, която се дари на общината. И сега трябва да се търси вече самата фирма, защото тя има договор, и да се търси вариант какво се прави с тези обекти. Защото тези обекти са собственост на тази фирма, те трябва, нали, ако няма да продължават договорите, трябва поне да се ги примахнат. Нали, не може, нали, общината да ги хване всичките и да ги махне, пък до сега не можеше, защото беше платен найем, те са абсолютно изрядни. Абсолютно. Макар да изглеждаха много грозно, нали, така не работещи, някои вече придобиха и неогледен вид, но общината нямаше какво да направи, тъй като те са поставени с разрешение, платен е найема и нямаше какво. И договор е валиден. Да. Договор е валиден. Сега след изтичане на договора, тъй като доколкото разбрах и от администрацията, и комуникация няма с фирмата, собственик на тези обекти, и ще трябва да се търси вече вариант как да се, след като е изтекал договора, нали, да се търси вариант, нали, те да си ги приберат или да ги примахнем. И същевременно, ако смятаме, ще трябва да вземем като решение на общински съвет, че тези места, на които бяха поставени, са удачни, нали, да се направи една процедура на конкурентен принцип да се отдадат. Ако някой желая да ги Тя като се направи процедура, то ще се... Колко са на територията на града? Мисля, че са над 40. Да, мащабна инвестиция. Точната бройка не знам, но трябваше като около първоначален договор, трябваше, мисля, че да бъдат 52. Дали бяха изпълнени всички, също не мога да кажа, но са над 40. Добре, да питам и вас за коментар относно това, че КПКОМП излезе със становище за двама общински съветници, които са в конфликт на интереси на територията на страната. Единият от тях е в Стара Загора.
А тази тема е за, по конкретния въпрос ми е коментирали във вашето студио. Сега вече има наистина произнасяне, да, на, произнасяне на компетентен орган, който наистина може да изиска информацията. Кой каква собственост има да ги докаже тези неща и да излезе с решение. Такова явно има. В три точки, от които е имало гласуване, има такова нарушение. Те си излизат. Същевременно съветника, който му е наложена тази санкция, може да обжалва. Надявам се, че повече няма да има такива случаи. Ние до община Стара Загора не прави добър пример с това нещо. Никакъв случай, да. Нали, в две общини от цяла България има такива случаи. Един, който е тук, нали, смятам, че не е много добре. Предполагам, че комисията вече е наложила своите санкции, има възможност за обжалване. Ако, нали, двете страни имат възможност да докажат. Има ли някаква нещо, което да проистича от това решение на КПКОМПИ? Не, то е записано. Нали, той продължава да си бъде общински съветник. Значи, няма някакви санкции в това отношение, обжалва, извън глобата. Ако обжалва, има, нали, продължава да бъде, докато не влезе в сила това решение, защото то не е влязло в сила. То е постановено, не е влязло в сила. Когато влезе в сила. Когато влезе в сила, в закона и в това са попоменати действията, там прекратяване на мандата и така нататък, и други санкции има, които вече, нали, да, плюс финансовите, има и там някои други ограничения по самия закон, които са. Не е хубаво това нещо, което се случва. Добре, да завършим с така, някакво друго изречение, ако искате, ако не желаете да завършвам по този начин. Надявам се, че повече, нали, повече няма да прави така. Не, че няма да има такива случаи. Наистина, да, не е приятно, нали, за всички, не само за конкретния колега. Надявам се да няма друг път такива неща и да имаме повече точки на сесиите на Общинския съвет, да има повече дейност и на администрацията, и на съветници като инициативи за внасяне на повече точки. Наистина, община Стара Загора да върви напред. Благодаря ви за участието, Димитър Чурбаджиев, председател на групата на Демократична България в Общинския съвет на Стара Загора. Утре ще се проведе мартинската общинска сесия. От 9 часа ние ще предаваме пряко от зала Петко Рачев Славейков.